да правим обряди по стъпките на Левски. Те в човешки мерки не са измерими. Прескачат времена и пространства. Тях сам Бог води ги. Само искам да чуя какви вълшебни обуща аз да обуя и тихо, полеко да ги последам. Да поседя, да погледам той, дето той сторил е. Как построил е здание неръкотворно и за себе, и за народа. Той е свойство сал на богоизбрани. О, Левски! О, апостоле! Днес ти събрани в сърцето свое чисто, лъчисто, хоро да люшнем, знаме да разлюшнем, да скочим смело от тъмното към светлото, да турим си на челото на лъвчето знака. Да, хора, българи, мили, излезнахме от мрака. Светло, левско бъдеще ни чака.